лопата на долу. На вашето внимание е Стоян Димов, а.к.а. The Dope, или Дрогата, както го наричат в общността. Стоян се занимава от 17 години с брейк танци и представя Art from the Heart. Първоначално страстта му започва от хип-хоп танците, с които се занимава известно време, докато не се натъква и на брейка. Историята стартира от максимата кой ще научи по-интересно движение и кой ще стане по-добър. Първото движение на Дрогата, противно на всичко очаквано, е хеликоптер. А първото крю, от което е част, е Диабло. Когато стане въпрос за батъл, в съзнанието му изплува битката на титаните между Диабло и Funky Style, двата големи отбора на Стара Загора. По негови думи, това не е било битка за първи и втори, а битка за чест. Едно от големите екранни вдъхновения за Дрогата е филмът Flashdance. Като силно впечатление му прави борбеността на главната героиня. Борбеност, към която той казва, че всеки един танцор трябва да се стреми. Нещо, към което Стоян не иска да се връща, е професионалното занимание с танци. Лично за него тези моменти най-много са го отдалечавали от смисъла на танца. И той, като предходните бибой, е заклет меломан, но освен хип-хоп слуша джаз, сол и R&B. Един от любопитните факти е, че той печели фен играта на Jay Monit. Отговаряйки на въпроса какво е Jay Monit, той казва: ние сме Jay Monit. Силни думи, които подкрепят силната му и ярка личност. Нека чуем и видим какво има да ни разкаже Стоян Димов, The Dope. Здравейте, казвам се Стоян. Занимавам се с брейкинг вече от 17 години. От Стара Загора представям Art from the Heart Crew и себе си. Защо брейк танци? Така стана, то можеше да е друго. Съм се занимавал с бойни изкуства и след това хип-хопа дойде на мода. Започнах да се занимавам с хип-хоп танци, само че нали, с хип-хоп танци, като съм се занимавал, не съм бил много добър в хип-хоп танците, просто съм се занимавал с тях и после ми попадна брейка. И се зарибих и от тогава. Имаше такава вътрешна превара, кой ще научи по-интересни движения, кой ще научи първи професионалния хеликоптер, който е повече от един оборот. Първото брейк движение, което Дрогата научава, е Windmill, или хеликоптер, както го наричаме ние, повлиян и от нашумялото предаване за онова време Viva 2000. Първите стъпки в танците обаче са били хип-хоп движенията, които е наблюдавал от старозагорската група Дивите котки. Първото крю, от което Стоян е част, е Диабло. Създават го заедно с учениците си по повод участие в една училищна дейност, което завършва с 7 оборота хеликоптер, взривявайки публиката жадна за зрелища и атрактивни движения. Думи като бутилка, бургия, гъба, Чернобил и Костенурка не са кодови наименования, а названия, които Стоян и приятелите му са използвали, за да именуват движенията във времена, в които истинските не са били достъпни за нашите ширини. Първият батъл, който се запечатва трайно в съзнанието му, е между Диабло и Funky Style, двата големи отбора на Стара Загора. Както казахме и в началото, борбата тогава не е била за първото място, а за честта. Цялата битка продължава повече от час. Началото, 80-те и 90-те. Ами за това време съм чувал за Вихъра от Сливен, че е бил най-голямата машина, за Ицо от Бургас. Впоследствие научих за Sleepwalking, а за Динамик какво знам, DJ Станчо. На мен лично много ми допадаха тогава, аз бях в такава възраст. Имаха две много стабилни парчета, си спомням, които много силно ми въздействаха. По това време, може би 90% от новите движения, които съм научавал, са били свързани с появата на нова песен. Тоест, ние толкова вече бяхме свикнали да слушаме една и съща касетка от двете страни, че някой като донесе нова песен, ти така се надъхваш, че като опиташ ново движение, то става. Просто става. И от една страна казвам, че тогава нали, не сме обръщали толкова внимание на музиката, както сега. В същото време връзката между танца и музиката е съществувал, просто не е бил толкова, как да кажа, визуално проявен. Тоест музиката ни е въздействала,
Просто не сме се стремили да следваме или да хитваме, както едно после стана, нали, модерно. Но да, общо взето появата на ново парче, тогава се изразяваше в това първо да се разбере името, после да се отиде на интернет клуб, да се отвори търсачката Napster, за която някой може би са чували, да се търси, да се пусне песента, да се сваля, да имаш връзки с шефа, да те остави цяла нощ, защото те се сваляха много дълго време. И евентуално после да я запишеш на някакъв носител, който можеш да пуснеш в залата. Та, да, беше дълъг процес. Комуникацията между бибойте в България се осъществяваше в МИРК, тази програма за чат. И от този канал си спомням, че разбрахме за състезание в Ямбол. Само искам да ви кажа, че ако сега на състезанията не можем да съберем 100 човека, 200 човека, зала Диана в Ямбол има капацитет около 2 или 3 хиляди души, не съм сигурен. Залата беше пълна по шевовете, все едно е много чакан баскетболен матч. Беше пълна с бибой. Това за първ път всъщност хванах влака да пътувам до друг град да гледам състезание по брейк. Ние бяхме доста малки тогава. Трябва сме били на 13-14 сами. Ние бяхме толкова слаби тогава, толкова нищо не можехме, че ни беше срам да отидем да се представим на бибоите. Тогава силните на деня бяха DST, Losers Boys, легенда, Plastic Dev Squad, старото поколение, Crazy Force Варна бяха там, Гущера. И всъщност това беше едно от най-вдъхновяващите ни преживявания. Наистина тогава за пръв път видях повечето от движенията, които има за виждане на живо. Тогава всъщност научихме и част от имената на групите в България. Иначе никой не знаехме. Бяхме чували за Blackstyle, Electric Force бяхме чували това предаване Dance Daga. И бяхме чували, че има световно по брейк, което по стечение на обстоятелствата не успяхме да се здобием, въпреки усилията ни. Филмите и предаванията. Ами Flash Dance за мен беше голямо вдъхновение. Но аз го гледах много по-късно, т.е. гледах го след като вече се занимавах. И ако трябва да съм честен, аз съм се вдъхновил повече от историята на мацката, отколкото от цъкането на края на филма. Може и да не съм го хванал, защото съм го гледал по телевизията. Аз лично Breakdance 1 и 2 не ги харесвам като филми и като начин за показване на тая култура. От друга страна, Beat Street, аз не го гледах много по-късно. Не ми е бил от вдъхновенията. На мен лично ми допада. Как се представя нещата? Някакси успявам да усетя нещо. Също така, много, много нещо, което ни повлияе. MCM Cafe имаше едно предаване. Впоследствие разбрах, че е било за Actual Force. Не знам на френски как се произнасят. Беше снимано много готино. Направено наистина много готино. И всъщност това предаване е другото нещо, което адски много ни е вдъхновило. Там също имахме възможност да видим движенията, как изглеждат. Защото допреди това запознаването с движенията представляваше, виждаш го на клипа и това е на спомен. Например, за Baby Windmill, че съм в Стара Загора първия, който го направи, макар през ръце. И нали се казват, как така ще го направиш, без да си го виждал. Аз съм го виждал просто за малко. Нали. Това обаче всъщност е безценно нещо. Аз лично съм толкова щастлив, че имам възможността да бъда част от точно това поколение. Да усетиш чувството как хващаш нещо по някое предаване по телевизията. Сега си ти и момента, т.е. трябва да гледаш с широко отворени очи и каквото видиш, това е. Нали, разказваме как тогава е нямало информация. Нямало е, обаче е била ценна за нас. Сега има много информация, сега хората се сблъскват с друг проблем, че трябва да отсяват, което мисля, че е по-трудно от това, което ние сме преминали. За предавания, ако говорим, България, B-Side беше едно от предаванията, които
много дърпаше нещата напред. Редовно гостуваха разни брейкери, отразяваха постиженията им навън, отразяваха как са участвали на това състезание или на това състезание. Както ви казах, едно от моите вдъхновения преди беше това предаване по Viva 2000, което говореше Storm, което е абсолютно също като това, което правим тук. Той също е бил брейкър като нас, просто е решил да разпространява идеята. Предаванията са важни. Хип-хоп културата. Хип-хопа за мен голямата част от живота ми е към момента по-голяма част съм живял с хип-хоп, отколкото без хип-хоп. Какво е? Харесва ми тази интерпретация на KRS-One, I am hip-hop. Не вярвам, че 4 елемента или 5 елемента. Не вярвам, че е това, което хората всъщност имат нужда да изразят чрез тях. Елементите, състезанията, егото. Аз си спомням, преди ние правихме състезания, задължително беше да има битбокс участие, задължително беше да има рап изпълнение, задължително беше да има графит. Значи това е на състезание. Ако няма графит на сцената, който да е нов, готин, направен, нямаше атмосфера. Ние така бяхме свикнали, така бяхме гледали. Battle of the Year, по-старите тези 97-98, всички състезания, които бяхме виждали, зад сцената като фон задължително трябваше да има графит. Значи сега през две седмици има някакъв батъл, който едно, че като отида, не съм сигурен музиката, която звучи дали е хип-хоп, нямам претенции да, нали, да имам определящо мнение, но изобщо не чувствам нищо от това, което чувствах, когато се зарибих с тая култура. Не виждам графити, не виждам MC-та, не виждам битбокс, не виждам хора гладни да се себе изразят. Виждам хора, които желаят да се утвърдят, да покажат егото си, да... Разбира се, в брейка има много его, но някакси едно от нещата, които най-много ми е харесвало, е, че човек, който иска да заяви егото си, отива в залата, свършва една работа и след това отива и заявява себе си. Сега все по-често виждам хора с огромно его, без никаква свършена работа. И това мен лично ме вбесява. Защото и всъщност не ме вбесява толкова хората, които са без свършената работа и с голямото его. Вбесяваме това, че всички си говорим разни неща и в крайна сметка това го оставяме да победи. Всички ние го оставяме. Не казвам, аз съм... Нали, всички ние го оставяме и то победи. В момента това е определящото нещо. Другото е избутано назад. И това е една от причините. Аз лично продължавам да се занимавам и да танцувам. Но това е една от причините, поради които аз съм престанал да посещавам такъв тип събития, защото вече не изпитвам удоволствие. И съм избрал да прекратя. Иска ми се да не е така. Имам потребност да участвам в такива събития, да ги посещавам, да им се радвам. Не е нещо, което искам да загърбя, но не в тази форма, в която в момента съществуват. Peace, unity, love and having fun. В нашата действителност having fun има, peace, love има. В нашата действителност това, което на мен ми липсва, е повече хора, които са готови да заявят себе си, да застанат за себе си, да отстоят. Защото преди, си спомням, всеки град имаше по няколко отбора, тръгваш да се занимаваш, измисляш си име на отбора и го представляваш. На мен са ми предлагали няколко пъти да ставам част от различни отбори. За мен никога не е стояло като възможност да кажа да. Никой не съдя, всеки си знае. Но
За мен лично това е доста интересен феномен. Как хората избират да стават част от тази организация или общност, вместо да искат да заявят себе си, което за мен е същността на хип-хоп. Защото в крайна сметка това ще остане. Това ще е нещо, което хората запомнят. Цялостният ти подход към нещата. Дали спечелил си, загубил два батъла, хората ще забравят след една седмица. Come on, yo! С вас е Слав. Град Стара Загора. В момента живея в Русия, град Санкт-Петербург. Искам да кажа няколко думи за моя много добър приятел, другарито, дрожето, а.к.а. Лута Рок Машина по брейк. Брат, искам само да ти пожелая още най-малко 16 години напред и също така да цъкаш брейк, да се кефиш на живота, да се кефиш на приятелите. На всички останали искам да кажа само едно нещо, че времето на мен ми каза, не е важно да гледаш хората от други страни, хората на далече, не си слагай идоли или примери от другите хора, които живеят много-много далеч от теб. Примери са до вас. Примери са вашите близки приятели, вашите близки познати, вашите учители, вашите ученици. Те са най-важното в живота. Вашите близки, вашето семейство. Това е вашия пример. За мен Стоян, а.к.а. Долб, а.к.а. никнейма, който не може да произнася силно заради цензурата. Той е един от моите примери. Мерси много, брат, за всичко. Само напред. Не спирай назад. Бъди се така. Да, брат, ама... И... Много здраве, много щастие. Peace. Българските групи оставили следа. Айде, няма да ги карам хронологично, по ред на появяване в съзнанието. Sleepwalkings, Black Style, Crazy Force, Air Force, Electric Force, Easy Snatch, Soul World, DST, Plastic Death Squad, Style Freaks. Сега ще забравя някои монстри. Нека без претенции за изчерпателност, това ми изкача съзнанието, но да. Jam On It и джемовете в България. И Jam On It е най-големия и най-важният фестивал в България, със сигурност. Защото доведе най-много хора, имаше най-много издания, разказа най-много история, създаде най-много история, създаде най-много приятелства, според мен. Общо взето, най-важният фестивал в нашата си тук история. Има истински джемове в България, имало е. Това, което трябва да се направи, е да се правят по-рядко, да се правят по-качествено и да се изчаква в момента, когато хората са насъбрали енергия, за да избухнат и да стане яко. Не трябва да се правят посредствени джемове всяка седмица. И важно, към всички танцори, хип-хоп танцори, брейкъри, не подкрепяйте посредствени събития. Rocking the floor. То беше много важно за мен нещо. Много, много любов сме влагали, като сме го правили. Rocking the floor е много важно събитие за цялата старозагорска група. Организирали се го като ученици, не са знаели, не са имали опит, но пък са дали цялото си сърце и желание в това да направят нещо, което да остави своя принос в историята на брейк сцената у нас. С 8-те си издания джема се превръща в едно от основните събития в България в периода от 2001 до 2008 година. Masters.
Groove Masters пък е нещо, което винаги са искали да направят като по-мащабно събитие. Вдъхновени от Jam On It създават джем, направен с много вкус, енергия и, разбира се, много хип-хоп култура, включваща не само брейкбитки, а и семинари, графити, изложба, битбокс, участие на международни гости и партита, неща без които един джем няма как да се случи според Стоян. Брейк танците и олимпийските игри. Толкова се радвам, че брейкът успя да се обособи като култура. В смисъл като някаква форма на изкуство, която е съпътствана от движение. Според мен това е по-готината страна на танца. А според мен хората, които подкрепят включването на брейка в олимпийските игри, мислят твърде много в посока как се реализира един танцор, как изкарва кинти, какво е публичното внимание, което би се отделило на танца, ако бъде включено в такъв тип организация. Аз лично от собствен опит мога да говоря, аз съм правил опит да се занимавам професионално с танци. И след това съм взел решение да не го правя повече. Именно поради тази причина, защото в един момент, когато почваш да мислиш повече как да изкараш кинти с танците, отколкото как да танцуваш, се губи смисъла на, поне за мен, на това да се занимаваш с танци. Аз изцяло разбирам мотивите на хората, които застават зад... Нали, не говоря на хората, де че направят пари от цялата работа, говоря на хората от културата, които подкрепят тази инициатива. Според мен те мислят изцяло краткосрочно и какви биха били техните ползи от това нещо. Но не мислят как в момента, в който се загуби магията, те в един момент ще са хванати в капана да работят просто някаква работа, която вече не е онова, което те обичат и не е онова, което те искат. А пък в същото време ще затрият нещо много красиво. Тоест те няма го затрият, защото то ще продължи да се съществува паралелно, но на хора като мен, примерно, все повече и по-често ще трябва да им се обяснява да, аз се занимавам с брейктанци, ама не от уния брейктанци. Това е, нали, ако ви се е налагало, аз слушам хип-хоп, ама не от ония хип-хоп. Нали, слушам от хубавия. Събитията в България през последните години. Голяма част от събитията, хип-хоп събитията, напоследък са много безвкусни, изключително слаби, с много нисък заряд, зле организирани, с често не до там добре подбрани гости. Не разбирам защо хора, които са в брейка, специално в културата, от много време ги подкрепят. Не разбирам защо всички говорим как дадени хора вредят на културата и после пак всички сме на 359 Awards. Не разбирам защо подкрепяме събития. Значи трябва да подкрепяме хубави събития. Това, което трябва да се направи, е малко принципност да проявим, да сложим игнор на лошите събития, да подкрепяме с две ръце тия, които вярваме, че и има смисъл да бъдат подкрепени и да ги изпълним с мисъл всички заедно. Аз преди за Jam On It, само искам да предпомня на зрителите, имаше една игра какво е Jam On It. Победителя печелеше среща с известни изпълнители вече за брейк, кои бях, защото така или иначе не отидах. Аз печелих наградата, защото отговорих на въпроса, казах, ние сме Jam On It. Тоест, ние изпълваме събитията с мисъл. Колкото и организаторите да носят вина, трябва да подкрепяме събития, които са направени от сърце както трябва, и като отидем там да даваме всичко от себе си, да ги изпълваме с смисъл. Най-емоционалният момент. Повечето такива моменти са свързани с пътуванията ни навън. Нали? Първото ни излизане на
батъл срещу отбор от друга държава. В Полша за пръв път видях толкова много известни бибой на живо. Нали? Тогава Борн, Флейва Склад, Сторм. Ние тогава за пръв път излизахме и бяха големи емоции да можеш да ги видиш, да потанцуваш с тях. Топ най на живо. Първото международно състезание за The Dope е Body Balkans през 2005. Това събитие го научава да работи в екип и да разбере какво означава да си част от цялото. След това е минал през още много ивенти, сред които Break the Floor в Словения, Battle of the Best в Гърция, Break Session в Полша, IB в Холандия, Джемове в Хърватска и Сърбия, Back in Action в Румъния, Ghetto Soul в Германия. Art from the Heart и Diablo. Art from the Heart, то не е точно крил, по-скоро една емоция, която изпитахме заедно с 5 души заедно на едно пътуване. До Словения бяхме аз, Мишо, Самуил, Джемрок и Слав. И след това, понеже вече си бяхме прекъснали връзката с приятелите ми от Диабло, защото вече живеем в различни градове, общо взето нямаше отбор, който да представлявам. В същото време не исках да ставам част от други отбори и си остана това име. Иначе не е нещо, което да има членове. Просто така остана. Ами Диабло, това си ми е първият отбор, мен нещо много лично. Какво се случих? Сигурно си цъкат още. Не сме се виждали отдавна с другите. С Тенко, с Делян. Предполагам, че разцъкват от време на време, но... Олдскул. Квото става с всички олдскули. Асоциации. Фристайл. Рап. Оригиналити. Движение. Флоу. Не спирам. Крю. Замислях се, нямам такава бърза асоциация. Джем. О, нет. Хип-хоп. Don't stop. Music. Power. Battle. FDR. Circle. Kings. Break. The Four. Street Show. Мисля, че в България Street Show-тата не се правят добре. Иначе е много приятно. Аз също съм бил част от това да не се правят добре стрит-шоута. Вчера скоро гледах едно интервю с Floatmaster. Той е много известен, легендарен нью-йоркски бибой. И там разказва как тълпата в Нью-Йорк е толкова свикнала на улични представления, че е толкова взискателна, че ако шоуто не е достатъчно добро, изобщо няма да ти обърнат внимание, няма да ти дадат пари. Тоест, за мен е несериозно да се излиза неподготвен на улицата и според мен всички ние като публика трябва да сме по-взискателни към стрит-шоутата, които наблюдаваме, а пък като танцори трябва да сме по-взискателни към себе си, към стрит-шоутата, които представяме. New style. Парадокс е, че се наричат хип-хоп танци, а пък всъщност следват концепцията на студийния танц. Между другото, в това интервю Floatmaster много силно впечатление ми направи каква разликата била между уличните танци и студийните танци. Е, че студийните танци всъщност се нареждаш зад някой и приемаш неговия подход към танца, докато на уличните танци ти си важния. Нали? И чисто за това, че някой решил да комбинира три стила на поп-музика, те неща идват и си отиват. По-скоро интересно ми е как хората казват, че хип-хопа, нали, е протест, самоизява, себезаявяване. След това отиват да правят студиен танц, където се нареждат зад някой друг и приемат неговото разбиране за танц. Нали? Това е за мен парадокса. След 20 години. Знам вече със сигурност, че всичко се променя непрекъснато, така че каквото и да си мисля сега. Искам и се да продължавам да танцувам, да се движа, да съм активен. Виждаме, че не е толкова сигурно, че ще са така нещата. Предстои да разберем.
съвет към следващите? Първо, винаги, според мен, ако тръгваш да танцуваш, трябва да гледаш много, много напред. Тоест да си поставяш високи цели. Да си използваш времето в залата пълноценно, да постигаш резултат и да му се наслаждаваш. Да се забавляват и да са една идея по-принципни. Да си вярват на себе си, да не слушат съвети. Благодарим на B-Boy The Dope за споделените спомени, опит и знания. Бъдете в очакване на следващия участник с главата надолу, а именно страшилището от Враца Захари Младенов, познат като Зак Да Трила. Той е един от основните двигатели на Monstripe и има много брейк опит за споделяне. Мир и любов, брати и сестри, и очаквайте предстоящия пети епизод.